Здравейте! Вие сте с новините на МТЕЛ. Аз съм Биляна Дражева. МТЕЛ и Близо, която беше придобита от Телекома през 2015 година, ще започнат да предлагат новия телевизионен канал HBO 3 от деня на неговия старт, 26 март. HBO 3 ще излъчва най-добрите сериали на филмовия канал и избрани филмови заглавия. МТЕЛ и Близо ще предлагат новия канал като част от пакетите HBO и HBO и Cinemax, като клиентите няма да плащат допълнително за него. Но дори да нямат абонамент за някои от пакетите, всички клиенти на МТЕЛ и Близо ще могат да гледат целите първи сезони на Игра на тронове, Силициевата долина и Истински детектив през уикенда след старта на канала на 26 март. МТЕЛ започна предварителна продажба на смартфоните Samsung Galaxy S7 и Samsung Galaxy S7 Edge. До 5 март можете да ги купите през нашия сайт и ще ги получите на 8 март в комплект с очилата за виртуална реалност Galaxy Gear VR, ако сте сред първите 100 поръчали. От 11 март започват продажбите и в магазините ни. Samsung Galaxy S7 е на цена от 39,98 лева на месец с абонаментен план MTEL Безкрай 3 пъти XL или в брой срещу 860 лева със същия план. Samsung Galaxy S7 Edge струва 45,98 лева на месец или 999 лева в брой с MTEL Безкрай 3 пъти XL. Преди дни в Барселона приключи най-голямото събитие в света на технологиите – Световния мобилен конгрес. В нашия блог може да прочетете най-важното, което се случи там, да научите кои са най-хитовите смартфони на 2016 година, да видите интересни демонстрации на всякакви джаджи и да се запознаете с тенденциите, представени по време на конгреса от водещите производители в технологичната сфера. Време е за въпроса в играта на МТЕЛ новини тази седмица. Колко мегапиксела е камерата на Samsung Galaxy S7? Верните ви отговори очакваме във Facebook страницата ни, а един от отговорилите правилно може да спечели LG K10. Това беше всичко от нас. До следващия път. Довиждане!